И так, това беше първият батъл на UDN 2012 Фанцити Младежки дом и Младежки фестивал също така. И така, избрахте ли своя фаворит? Добре. Тогава вашите силни аплодисменти за Инна! Сега е момента да подкрепите Мишката! Добре, благодаря! Инна, ти си победител, продължаваш във втори кръг. Моя приятел Итака е...